Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Squid Game, където ще играем аз и монстъра. Преди да започнем, ако искате още на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Да ви напомня, че днес съм нажила Facebook страницата ми, като ще започна в 14.00, като днес стримът ще продължи цели 10 часа. Освен това, в 17.00 започваме с новото издание на GTA, The Definitive Edition. Ако сте заинтересовани, може да се отбиете. Линк към Facebook страницата ми има най-горе в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. След сигнала, запишете вашето съобщение. А буквално преди малко му звънях. Брат си, че ако не бутна цялата къща, не съм аз. Защо? Защото имаме ни 30 шампуана, гелчета, четки за зъби. Пресягам се, си взема четката за зъби и опа, абсолютно всяко едно нещо бутнах. Браво. До домино, бате, падна всичко. А, какво стара? Къде си, гадинашко, пашко, пешко. Чакай, ето ме. Чакай, Хекс. Чакай, Хекс. Ето те. Центъра. Ей, разгей, сега докато ни обяснят, в десния галева. Точно до него сме. Монстър е. Добре, десния. Гледай го, бе, от един край тръгна към другия. Ама, чакай, то не е ли в центъра? А, те са три вратите, да. Ясно. Не забравяй да използваш Shift. Да, мерси, че ми напомни, не се притеснявай, запомни. Голилът тръгна или ако прекусиш, ще ме убие. Ай, тия там да не са пей, туин бе, виж ги горе! Те са от другата страна! Не знам, може би са убийци или не знам. Мале! Мисля, че му трепаха. Монстъра изтръпна! Това е много по-трудно от предното, човек. Падат като... Shadow Hex! Мъкни бе! Бля! Минавам! Аааа! Му и аз исках да мина. Човек! Айде! Минах! О, минах ли? Не знам. Добре. Монстър го спря точно на линията, чай проти пусна. Това стара много забавно. Ще да рейч които много ми се убило. Брат, точно на линията сме и двамата! И веднага! Green light, red light! И щяхме да пукнем и двамата, монстъра застана точно на линията и не мърда. Ето, на 15 секунда спира. Така. Сега какво беше? Тук на земята ни показва бисквитката. Ето ти го лайт саут от ляво, не го натискаш. Чакай, кажи ми, нали пак е с очертаване от мишката? Да, но е много по-трудно. Ма аз свиквам на тези работи. С много по... малък курсор, е смисъл... Добре, ще го правя адски бавно, защото не знаеш къде съм някъде. Не е трудно. Не знам, аз много пъти щях да го чупа. И ако изпуснеш веднъж и тръгнеш пак втория път оттам директно, пак ти го чупи с едно. А, значи трябва да задържим и ляв бутон. Така, надявам се на кръгче, че няколко пъти ми се падат също си кръгчето е гадно. Да се избираме да се взема едно триъгълниче тук и да си хода. Да. Какво ще ми даде? На first person, нали? То ще го прави спок. А, добре. Гледаме се лице в драконова глава. Аз съм с кръгче. А, не, триъгълник. Брат, направили са го доста по-дебело. Преди беше много по-тънка линията. Аз имам представа защо изглежда по този начин, ама както иде. Фро, само ти каза сега е много по-лесно. Добре, съгласих се. Аз май сега се сети защо ми е кикнал. Защо? Аз ли преди това влязох в друга игра и лефнах веднага. Възможно. И то ти отчита, да. Ма той аз направих същото. И не знам, монстър умря ли бе? Не бе, как ще обрана това? Не съм чак толкова некадърен. Така, следващото е въжето, трябва да спавим първи отбор. Останахме 22-ма. И след това ще останем 11. What? Нищо, ние миналия път бяхме 4-ма на стъклата и оцеляхме, така че... Айде да ми излезе отбора. Давай! Браво. Ето. Аз и ти бяхме първи. От различни отбори сме, май. Не бе, от един сме. Да, аз съм... Брат, не си видях дракона отпреде. Аз съм водещия, yes. Аз съм зад монстъра, давай! Горе! 20 точки. А, 10. Така ли е работило? 20... Бой ти. 10. 20... Ние ги скъсахме.
10, ох, нещо фъкъпвам. Те ни дърпат леко. Не, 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 види бих. 20. Добре, няма значение, смазахме ги. Ай, 20 карах, добре. А, те заминаха, найс. Айде, браво, браво. Аз нещо... Това било елементарно, другото е по-трудно. А другото е път си чупиш клавиатурата, за да го видяваш. Да, така е много по-спокойно. Абе, да обаче вижте, мене ми бъгва, аз го правя на Макс, брат, то ми дава по 10 точки. Гайз, вие сте 10 човека останали. 10 човека на стъклото. Чат на Хекс. Айде един срещу друг да останем. Айде, ние сме на марбалите! Точно 10 човека. Чакай, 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 чакай. Значи сега, как работят марбалите? Еми, на търт пърсън гледаш и пукаш извън това. Не гледай очертанията, силата извън това. Але аз изобщо забравих за това. Мале, ще оставим много малко на стъклата. Значи сега ще целим просто марбълчета като кегли или как? Трябва да ги ткош извън... Който вземе повече марбъли печели. Абе, това или е ясно, ако, не, ако не стрелнеш изобщо пък директно те елиминира. Да, имаш време. О, аз съм срещу някакъв рандъм. Аз съм с някаква... Моли се да почнеш първи. Не, май той е почнал първи. Моля те да те бия. Така. Use the green arrow to aim your main... Ей, не съм аз първи! Той е бил втори. Томай няма да играе! Томай няма да играе! Yes! А, игра. Фрог, гледаш ли? Не игра. Е така, гери. Как да избира да стрелям? Видя ли на къде? Как да стрелям? А, шут! Някой умря. Шо ме застреля, бе? А, не брат, тая игра е толкова щупена. Не, брат, това не е... Аз ти викам... Не, бе, това не може да се насочи, бе, човек. Че не може да се насочи. Гледай стрима на Васил как се прави. Не мога, брат. Не, аз не го разбрах как се прави, аз го направих обаче в последния момент, като преди да му... Това го предсаках, виж къде му ги наредих, брат. Сега не мога да блъсне. Може. Фрог, гледай сега, той не мога да блъсне нито една топка. Yes! Предсаках го много тежко. Монстър е... Аз не знам защо ме застреляха, като аз бутнах повече от другата. But... Може, защото се забавих твърде много ли? Да, забавиш си и ти изтекло времето и то имаш време, ако не шутнеш. Аз ти казвам. Да, брат, те да си го правят, мишката ми не можеш да се мръдне да цъкна шута, то нали знаеш, че... Как че не може? За... Бъгна ума, може би. Ми, буквално само се отглеждах без аз да държа нищо, не можеш да правиш. Той го скъсах направо. Трябва да ги изкараш марбулите от квадрата, така ли? Да. Да. 4 на 1, гармигове, то няма почти толкова стопки. Би има. Той някъде да оцели, брат. Те са много гадно насочени. Може да изкара, често казано. Казах ти. Моля, те загуби някак си. Няма да загубя. Загуби някак си. Ако не изкара двете... Ако изкара двете, изкара. Представи си. Що ли ми даде точка? А, ще не. Да го убил. А, добре. Не. Добре. Брат, ти стръпнах. Леле, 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 леле. Това беше напрегнато. Аз и още трима сме май. Ако ги мина стъклата, после на другото мисля, че ще ги скъсам. А дали няма ми е първата победа? Ще видим. Каква е паричната награда? 8400. Брат, айде искам да си купувам неща от шопа. Искам да съм pay to win. Давай. Айде, роботче, само... Това е много pay to win. То просто може да си купиш единствено за играта Lights Out. Тъй да е. Човек... Добре, гледайте стъклата да ми помагате. Не, искам да умреш. Не, няма да умирам. Лошо... Гледай, Фро, къде ще светне някъде. Гледам. То още не е почнал май. Да, лошо, че имаме и време. Имате доста време, принципно. Да, 3 минути. Последното светна вляво! Предпоследното вляво пак! Или предпоследното беше. Не знам. А при мен нищо не светва. Дясно, дясно. Мисли, дясно. Тия са хлъзгави обаче. Предпоследното е вляво. Ако и на мен да не би да, не би да ми е бъгнало. А това четвъртото от там насам е дясно. Ляво? Ляво? А дясно ляво! Така. Аре де? Аз това... На мен едни ми светят непрекъснато.
Айде, де! Няма време. Има време. Трябва да тръгваш, де. Някой да се жертва. Дясно. Това е дясно. Следващото е дясно. Айде, не това. Някой трябва да скочи. Добре. Добре, давай. Дясно, дясно. Дясно, ляво... Не. Не помня. Ляво, дясно. Дясно. Шит. Половината го минахме някъде. Ляво, напред, надясно, напред, Лъкни. Напред, надясно, дясно. Ама то да е един същи ви човек. То, да! Това, тай напред! Брат, а, нямаме време. Човек, нямат ли очи? Не знам. Те не гледат, те чакат някой да ми го мине. Брат, ще умрем. Не е свет на това зад нас! Ясно. Нямаме време, фро! Нямаме време! Трябва да тръгваш. На 10 тръгвай. Е, не! Тръгвай! Няма да тръгвам! Тръгвай! Добре, ляво, ляво, дясно. Добре, тия ги знам. Това пред нас! Дай, това пред нас трябва да се вземе! Всичките ги знам! Брат, всичките ги знам! Това пред нас! Тие двете пред тебе, или? Знам ги, знам ги! Само това пред мене не знам! Аре, да някой да скочи! Аз чу дали всеки показва различно. Не знам. Знам ги всички. Айде. Ето. Са къде беше? Дясно, дясно. Но, нали знаеш всичко? Дясно. Са тук не знам къде беше. Минах го. Да. Добре, че беше то хирен трус или какъв е там. Да, добре, че беше той, брат. Айде. Squid Game. Леле, ако загубя, направих им играта, брат. Не исках да рискувам да оставам да последвам, защото не знаех за колко време ще го мина. Аз се надявам то с короната да спечели. Не. Остави ги те да се бият ли нещо такова. О, той, и той е първи номер на всичкото отгоре. Той значи е печелил. О, шит. Не, да, има една победа. Една победа има, брат! Не! Искам това да е моята първа! Е, това не, няма да е неговата първа. А втора. Squid Game. Те нещо си пишат там. Брат, напрегнато ми е. Пускай. Вижте какво ще правят, ако почне да се бият, виж, ако са на малко ги почва и ти. Мога да си купа ревайвове. Да. Така. Да, при Васи също имаше ревайвове, буквално някакви пичове. Парата се суя далеч от тях. А, верно ли бе? Точно не почна. Гледай ги тия! Нали да, кажа, че те са отбор. Не. Почви ги. Оле! Yes! Yes! Спечелих! Ева ти бълъците, брат! Те веха много зле. Васе, това беше най-падканската победа, това не го борим за победа. Не ме интересува! Ти не игра срещу хора, ти игра срещу пингвини. Срещу пингвини. 9000! Извиняй много. 120 долара. Ооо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 о Ами, честита ми победа, не мога да повярвам. Мисля, че това е късметлинското ми число и по принцип мога да дам 100 долара за да си го сменя, но предпочитам не. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.